Здравейте отново, една година по-късно. На тези от вас, които попадат на мое видео за първи път, здравейте! Казвам се Яница Йорданова и правя видеа на темата как реновирахме нашия дом, който аз и моят партньор Иван Радев закупихме преди по-малко от 2 години. А на тези от вас, които попадат на мое видео отново и се връщат в канала ви, благодаря. Това значи много за мен. Последното видео, което заснех, беше качено през, мисля, че края на октомври или ноември месец. Тогава бях бременна в 8-я месец и очаквахме с нетърпение появата на нашия малък син Иван. След последният ми преглед, нещата се случиха малко по-рано, отколкото ги очаквахме. Насрочиха ме за операция 2 седмици преди термин. Всичко беше нормално, нямаше никакви притеснения, нямаше никакви тревоги. Единствено имах малко околоплодна течност, което наложи всъщност изтеглянето на появата на малкия Иван 2 седмици по-рано, но всичко беше наред с него и с мен и така си бях разпределила всъщност задачките тогава, че да кача последното видео така с завършен хола, точно преди той да се появи, но това не се случи и остана така недовършена историята с хола. В това видео ще ви покажа как поетисахме хола, какво направихме с камината. Сигурна съм, че много от вас от последното ми видео не са спали и в крайна сметка са били в огромни трепети какво се случи с тази наша камина. Шегувам се. Всъщност в това видео ще ви покажа, както споменах, какво направихме с камината, какво решение взехме, темпото, с което вървят за снимането на видеята, докато ви покажа цялата къща. Общо взето, може и да е станало време да се пенсионираме или поне малкият Иван да е дошло време да става абитюрент, но обстоятелства, какво да се прави. Отнеми доста време общо взето да заснема това видео, тъй като няма да лъжа, на мен ми костваше доста време да се нагодя към новостите в личен план. Появата на такъв малък човек доста променя ежедневието и в крайна сметка той става шеф на времето, на свободното време и цяло на времето, поне от страна на майката. Така както гледам какво се случва с Ванката, той в стремежа си да може да ми помогне, да ме отмени и той всъщност е така или иначе подвластен на решенията на малкия, какво да се прави, кога се спи, кога не се спи, кога се ходи до туалетна и такива неща. Стига толкова с бебето. Всичко е наред, много сме щастливи, но в това видео ще ви показвам друго и темата на това видео не е как станахме родители. Ако ви интересува всъщност какво се случи и какви решения взехме, останете до края на това видео, за да разберете. Ето за този цвят ви говорих в предното видео. Той трябваше да е виолетов, но е доста по-наситено виолетово, както може сами да видите. Но в крайна сметка, когато поизсъхна, се получи добра комбинация, тъй като е малко по-тъмен и на него фон изпъкват много добре тези вградените рафчета от двете страни на камината. Включвам се, за да ви разкажа всъщност как премина при нас процеса с боядисването. Той не премина безпроблемно. Имаше проблеми, но те бяха все пак малки. Първо, проблемът, който беше с облепянето на стените. Например, искахме да отсечем тавана от стените, тъй като са различен цвят, както и тези търкатени рафчета. Екстеншън е различен цвят и телевизора и пространството под телевизора също е различен цвят. Общо взето, основният цвят е цвета на стените в хола. Този по-тъмният цвят, а всичко друго е нещо, което ние решихме да го направим, тъй като поставяйки по-светъл цвят в тези вградените рафчета, всъщност те изпъкват на фона на по-тъмната боя. Според мен се получи много добре, но облепянето. Използвахме хартиено тиксо, което всъщност не знам дали в него беше проблема. След залепянето му на стената и боядисване, веднага когато боята е, що годе няколко минути изсъхнала, отлепяхме самото тиксо от стената, но той излизаше с част от боята. Съответно, ако боядисвахме тавана и бяхме облепили стените, след като боядисаме тавана и започваме да отлепяме тиксото от стените, той излизаше с част от боята, което беше проблем, защото трябваше да се връщаме и да
боядисваме с малка четка, да попълваме празнините там, където е, особено на по-тъмните места, много си личеше на по-тъмната боя. Съответно, ако правихме това нещо на стените и облепяхме тавана, историята беше абсолютно същата и беше доста неприятно, неприятно. След това закупихме жълто тиксо, което го водят специално за тази цел, но нещата не се подобриха, беше абсолютно по същия начин. Сметнахме, че може да пробваме, когато залепим първо тиксото на по-влакнисто място и след това го залепим на стената. Всъщност това до някъде помогна, но не съвсем. Така че ако знаете, между другото, някое нещо, което помага, някоя практика, която помага, може да ми споделите. Това би ни спестило много време, ако след време пак боядисваме някъде и се сблъскаме с същия проблем. Към днешна дата нямам още снимки. Не, всъщност може би имам снимки на хола. Не представителни, разбира се. Но ще снимам тези дни, след като подредя вкъщи, защото с малкия е страшно почна вкъщи. Пълно е с играчки, но това е страхотно. Не знам дали имам сниман холът с поставен ламинатът, както и первазите, но ще снимам тези дни и ще ви прикача снимки и видеа. Много съм щастлива как се получи цялостната визия на хола. В момента дивана е на различно място, но ще ви снимам, тъй като последно, когато снимах, той беше на едно място, това беше преди година, вече го преместихме. Не знам дали ще се задържи там, може би не, но ще видим. Предстои ни сега да сменим шторите в хола, ще ви снимам и това, защото милите вече се предадоха, те бяха заварени от предните собственици, бяха в много добро състояние, но след няколко пранета от моя страна, съответно аз ги съсипах и така, но това се случи. Тук вече бяхме започнали да лепим камъкът около камината и този горният ред с камък, който нямаше за какво да се захване, го захванахме с някакви щипки, да ги нарека, които държаха по този начин. Получи се, но от началото бяхме скептични, много бавно напредвахме, защото камъните не бяха правилно изрязани като форма. От някои страни бяха чукнати, не винаги се напасваха, Ванката излизаше да режи. Аз му подавах някои от парчетата и като цяло доста се бавехме. На този кадър има и тиксото, което ви говорих, това жълтото, което беше специално за облепяне, което всъщност не свърши кой знае каква работа, но беше по-добре от първото. За залепянето на камъните около камината използвахме ето този вид цимент. Включвам се да ви споделя нещо интересно, което към онзи момент на случващото се всъщност не беше много интересно и то не беше много интересно и приятно за Ванката. Бях се прибрала по-рано от работа, което ме навежда мисълта, че е било петък, защото петъците работех до обяд и видях тогава, реших, че искам да му помогна на Ванката под някаква форма, защото така или иначе можех да му помогна само с чистене. Цялата другата работа беше или твърде много прах се дигаше, или тежки неща трябваше да се пренасят. Тогава реших, че ще му помогна, особено в момента на боядисването, нали, да съм прецизна, да мога да му помогна с тези неща. Това е лесно, особено когато нося маска, не е такъв проблем. Тогава видях при самото шкурене на няколко места имаше такива балончета.
образували се балончета и при шкурването те се бяха спукали, имаше съвсем леки пукнатини и ти трябваше да ги гледаш от много близко, може би 10-20 см, за да ги видиш реално. И си помислих, тук е точно моят момент, в който да блесна. Сега ще ги напълня с боя. Всъщност реших да го направя. Сложих си боя, която даже не беше разредена по начина, по който беше разредена останалата боя, която вече е нанесена на стените, и почнах аз да мажа. При което се получи огромно разминаване, но аз реших, че след като боята засъхне, даже Ванката ще е много доволен от случващото се, като се прибере от работа. И след като изсъхна, аз дори не бях забелязала, нямаше нищо общо с цвета, който беше на стената. Ванката още с влизането в стаята каза: какво си направила тук? И аз направо сърцето ми се сви и го питам защо. И той ми каза: ти си поедисвала тук, ама тая боя не е разредена по начина, по който е разредена другата боя на стената. И аз като погледнах съответно, доста ти личеше каква съм я свършила и не беше никак приятно. То на 5-6 така места. Но Ванка трябваше да пребоядисва много, това сигурно беше четвъртия път, в който боядисвам. Тотално не съм ви снимала, но сега вече е полузавършения вариант. Как се получиха нещата. Така. Само остава тук по первазите да сложим нещо. И ето тук. Тук не знаем още какво ще има. Моето мнение е едно, на Ванката е съвсем друго. Да, ще видим. Този камък отне е страшно много време. Направо беше някакъв кошмар да се нареди. Да ви разкажа за дивана, който всъщност беше ето тук под прозорците в екстеншъна. Преместихме го, защото трябваше да сложим коледната украса. Там стои най-добре до прозорците, по мое мнение, затова преместихме отново срещу телевизора и срещу камината. Също така шкафчето, което сте видели, че сме монтирали под телевизора, купено от Икея, всъщност пасна идеално на пространството, което имахме. Дори да беше правено на ръка, предполагам, нямаше да пасне толкова добре. Нас не изненада, дори в началото имахме леки съмнения, че ще влезе, но влезе идеално плътно. Самото шкафче не е за поставяне на стената, има си крачета, но Ванката го направи по такъв начин, че успя да го закрепи на стената, сложи едни метални пластини, с които ги заби за стената, и така всъщност успя да го позиционира на стената, което е страхотно. По-добре не можеше да бъде, защото всъщност не събира прах отдолу, имам възможност да си почиствам. И другото, което е пространството под това рафче може да се използва оптимално. Там съм си сложила да си държа разни неща за малкия, съответно е и прахосмокачката робот, която използваме за първия етаж. И това много ми допадна, защото по този начин, както споменах, мога да го държа чисто, оптимално подредено и така. Камината е електрическа камина, която закупихме от магазин в нашия град. Хората, които живеят в Англия, най-вероятно го знаят. B&Q се казва. Камината е електрическа и има само визуален ефект. Може да се използва също така за отопление, но ние не го правим.
Много красиво се получи с нея, мен ми допадна. Единствено, знаете, както споменах в предното видео, бих предпочела естествена камина, но това е без значение. Искам да ви пожелая весели празници, бъдете здрави. С това поредицата за хола приключва, но следващата поредица е всъщност как реновирахме стаята на малкия диван, какво сложихме там, какви мебели сложихме. Всичко това ще ви споделя в следващите видеа. На тези, които ще им е интересно, предполагам през началото на януари ще има вече видеа на тази тема. А сега целувам ви, прегръщам ви и до скоро!